Ти осъзнаваш ли, че взе душата на вампир? И според мен ангелите са добри хора, не взимат души, а пък ги дават. Само демоните го правят това. Значи ти не си истинска. Да, не съм истинска, обаче мога да взема и твоя живот. Искаш ли? Не взема живота, обаче на куколо лято. И аз съм вампир. Искаш ли аз да взема твоя? Трябва да се събудя. Днеска съм на погребението на Жулиан. За жалост. Дано фалшивия ангел да не е там, защото иначе ще я взема аз нейната душа вместо тя моята. Не искам да отида там. Знам, че ще ми е супер гадно. Също така загубих и още една моята приятелка. Утре също съм на погребение. Трябва да се стягам. Ева, ако искаш, няма нужда да ме дойдеш от погребението. В момента съм дух. Взет съм... Душата ми е взета като цяло от фалшивия ангел. Иначе благодаря ти за всичко, което направи за мен. И ме подкрепя. Не забравяй, че бях твой единствен брат и обичата към теб беше най-голяма. Обичам те. Чао. Не, моля те! Вижте колко рано се замина. Остави ме! Ох, демоне, само да дойде утре, след погребението на Лили. Не знам какво ще се случи с теб. Не мога да търпя този кадър, трябва да се тръгна. Ева, казах ти да не се натъжаваш. Виж ме колко хубаво лежа. Починал. А и дявола много хубаво е направил, че ми е взел душата. Нямаше да търпя болките от старата ми любов. Лили. Криехме го от теб, от когато бяхме малки. Просто не исках да си тъжна, защото ви се мразихте преди. Сега сте най-бивши, най-добри приятелки. Ние ще си плюсто и ще се виждам с Лили всеки ден горе, в рая. И ще ти пращаме доброта всеки ден. Обичам те, сестро. Като дойде и твоето време, ще се видим и с теб горе. Палай се сама. Нито приятелки, нито приятели, нито семейството ми. Всичките починаха. А пък другите ме изоставиха. Не трябваше да го правя това. Не трябваше да възприемам да съм вампир. До сега ще всеки да е жив. Всеки ще да е до мене. Плачеш, подай ръка. Има, разкажи ми. До сега бях на погребението на брат ми, а утре съм на най-добрата ми приятелка. Как ти звучи? Много гаден живот, нали? Не бих искал да е при вас така също. Да имате супер гаден живот като моя. От днеска не съм справила да рева. Не съм справила да виждам духът на брат ми. Постоянно се появява пред мен, се натъжава. И аз бях така. Загубих едновременно и брат ми и сестра ми. А на следващия ден
майка ми и баща ми. В катастрофа всичките. Аз тогава бях много малка, бях на 5 години, а сега съм на 20 години. От 15 години нямам нито семейство, нито приятели. Може да се сприятелим с теб, да имаме хубав живот. Ако желаеш те. Аз съм Александра.